днешния ден празнуваме пренасенето на мощите на светия благоверен княз Александър Невски в Петербург през 1724 година. Свети Александър Невски е допринесъл изключително много за запазването на православието в руските земи и защитата от походите на шведи, немци и най-вече за нас, българите, огромно значение, че под покровителството на свети Александър Невски успешно протича руско-турската освободителна война, която България възкръсва след 5-вековно робство. Така че празник голям, радваме се. Тази наша патриаршеска катедрала е построена именно като благодарност за всички руски войни, отдали живота си за нашата свобода, и така прославяме го и отправяме прошение и молитви към него да се застъпва и днес да пазим православието и да отстояваме независимостта на България. Честит рожден празник!